Така, продължаваме с четвъртия епизод на Амнезия. И тук сега май ще ни го на прасета. Или ще звънат телефони. Към си стол. Той ме пази. Яга. В нещо по стол. Лампи. И столове. Добре. Ти смърсенично съзнание. Дай. Тръгай. Ще знам. Така. Пияно. Кой пее? Някой пее, ако ви почувате. Вау. Уоу. Това мъж или жена? Има цици. What the fuck? Уоу. Добре. Забрави тръгна. Този епизод ще бъде... Женете на секунда. Този епизод ще бъде дълъг 10 минути. Защото епизод номер 3 го направих преди 2 секунди. И веднага започнах номер 4. Ама очаквам гости, затова трябва да приключим. Просто играта е много готина. Добре. Отвори се. Какво това? Warning. Добре, чао. Прасета. Хванах те за газа. Влизи тук. Тайчката да разпита. Тя паза ключ. О, бе, ти на мен или нещо? Ще ми танцуваш ли, а? Бой от стената. Отиваш камион. Без да искам да опусна. Оп, пум. Аз пътя фърлих. Така, влизай и другите. Не, всъщност идваш с мен. Еде, тръгвай. Ще те замена за моя живот. Еде. Еде бе. Опа, това вързане. Майко. Ай, прасето, моля, отвори врата. Прасе, отвори врата. Не мога да отвори вратата. Трябва заключена за това. Отвори другата. Искам да отвориш тази. Почти я отвори. Аре. Влизай. Още от твоите брати. Дай. Някой го е забучил на шиш. Съжалявам. Прасе. Да, така. Но. Добре. Още едно. Аре и тебе то закачи. Закачи. Заключим. Там има врата. Добре, ще минем през вратата.
Нищо повече. Добре. Нека затворим. Тук. И сега да бъдем нинджи. И излизаме на улицата. Така. Скитаме се. Това тази музика. Нещо някой тук има. Come on, Papa. Let's climb this one. I can see more pictures at the top. Къде стигаме? Аха. Топа епичното влизане. Да, няма да стане нищо. Така. Трябва да се катера. И тия нещо казаха камен клип. Паса клипа. Така. Трудно ли се или не? Кувка на ваш. Трябва да се отвориш. Още 4 минути и свършвам епизода. Добре, ще понам да я разбия вратата. Не настане. План Б. Ко? Сега не мога да се кача. Майко. Вот. Джакпот. Добре. Пробвам с това вътре. Нема да стане. Просто. Мале, загуби се. Добре, бе, къде съм, бе? Трябва да намеря и да взема. Вратата. Нищо не мога да разбера от това. Това не работи. Не мога да се кача. Майко, откачам. Аре, бе! Пуши! Оп. Иди по-нагоре, ако може. По-надолу. Не, по-нагоре. Добре, не сме от тук.
Опа, отнася телефона. Добре. Добре, да продължим. Абе. Това нещо общо въобще има ли? Има. Аха. Лаза, мама. Мога да се кача чрез това. Не. Не. Добре, това ще е клипа. Понеже не мога да разбера какво ще правя, ще видя нещо в интернет, Википедия и ще се видим в епизод номер 5. Мисля, че е 5. 5 беше. Абе да, епизод номер 5 се видиме. Трябва нас поне само да разберем. Всеки случай. Не. Не. Добре, довиждане.